отколкото старата ми шапка. Но щом се налага така да оздравеете... Любовта не е лекарство, удоволствието е кратко. Ще го разберете един ден. Преди да съм изрекал две думи, ще умра от скука на коленете. Кажете ми откровенно. Щяхте ли да имате какво да разговаряте с мен, ако ви бях отворила вратата? Нали казвате, че удоволствието е кратко? С вас? С мен! Тъй като не ме обичате по начин, по който би ми се искало да ме обичат. Вие просто скучаете. Аз съм млада и свежа, живея във вашия дом и с това се изчерпва цялата мистерия. Повярвайте ми, когато разбера, че ме обичат и че обичам, ще чуя почукването. Аз имам много тънък слух